26 глава. Жилище в хралупа на гигантско дърво. Нощта мина спокойно. Макар че в южната част на небето се бяха събрали много облаци, утрото беше ясно. По заповед на Стас, Кали и Мея се заеха веднага след закуската да събират заслона плодове от хлебно дърво, шушулки от акация, пресни листа, трева и всякакъв друг вид храна, която те след това натрупаха до самия край на теснината. Понеже Нели искаше непременно сама да храни своя нов приятел, Стас и издяла от растящото недалеч младо разклонено смокиново дръвче нещо като вила, за да й бъде по-лесно да избутва храната в дъното на теснината. Слонът още от сутринта тръбеше, навярно искаше храна. Като видя най-сетне на края на пропаста същата бяла фигурка, която го беше нахранила вчера, той я поздрави с радостно гъргорене и протегна хобота си към нея. При светлината на зората, той се стори на децата още по-голям, отколкото вчера. Слонът беше много мършав, но изглеждаше по-бодър и почти весело въртеше към Нели малките си очички. Нели дори твърдеше, че предните му крака са надебеляли за една нощ и с такова увлечение започна да избутва храната, че Стас трябваше да я задържа. А после, когато момичето много се умори, той я замести. И двамата се повеселиха славно. Най-много ги забавляваха прищевките на слона. Отначало той ядеше всичко, каквото му попаднеше под хобота, но след като задоволи първия си глад, започна да избира. Когато му паднеше някое растение, което не му харесваше, той го оттръскваше в предните си крака, а след това го подхвърляше с хобота си нагоре, като че искаше да каже: «И аз ще си го сами». Най-сетне, като се наяде и напи до насита, той започна с явна радост да клати големите си уши. «Аз съм уверена», казваше Нели, «че ако сега слезем при него, той няма да ни направи нищо лошо». И момиченцето завика надолу: «Слонченце, мило слонченце, нали няма да ни направиш нищо лошо?» А когато слонът замаха утвърдително хобота си, тя се обърна към Стас: «Виждаш ли?» Той казва: «Да». «Може би», отвърна Стас, «тези животни са много умни и той без съмнение е разбрал, че ние сме му нужни. Кой знае дали не чувства също и малко благодарност към нас. Въпреки това, по-добре е да не опитваме, а особено не бива да опитва Саба, защото навярно слонът ще го убие. Но с времето, може би, ще се сприятелят и те». По-нататъчните възхищения от слона бяха прекъснати от Кали. Като предвиждаше, че ще трябва всеки ден да се мъчи да храни слона, той се приближи до Стас с весела усмивка и каза: «Великият господар убива слона, а Кали го яде, вместо събира трева». Но великият господар беше вече много далеч от желанието да убие слона и понеже по природа беше сприхав, му отвърна: «Ти си магаре». За нещастие, той беше забравил как се казва магаре на езика суахили и го каза на английски. Но Кали не разбираше английски и сметна този епитет за похвала или за одобрение, защото след минута дечицата чуха как той се хвалеше пред Мея. «Мея има черна кожа и черен мозък, а Кали – магаре». След това прибави с гордост: «Сам великият господар каза, аз магаре». Стас заповяда на двамата да пазят като очите си госпожицата, взе пушката и отиде към падналата скала, която бе затрупала теснината. Като дойде до нея, той я разгледа внимателно и следва всичките й пукнатини. Навря една пръчка в дупката, която откри в долната част на камъка, и като измери старателно дълбочината й, бавно се върна към лагера. След това отвори кутията с патроните и започна да ги брои. Но едва преброи до 300, когато изведнъж от Буабаба, който растеше на 50 крачки от палатката, се чу гласът на Мея: «Господарю, господарю!» Стас се приближи до гигантското дърво, чието изгнило стъбло приличаше на кула и попита: «Какво искаш?»
Наблизо се виждат много зебри, а по-нататък пасат антилопи. Добре, ще взема пушката и ще отида, защото трябва да опушим месо. Но защо си се качила на дървото и какво правиш там? Девойката отвърна със своя тъжен, провлечен глас. Мея видя гнездо на сиви папагали и искаше да ги занесе на младата госпожица, но гнездото е празно и Мея няма да получи маниста. Ще получиш само за това, че обичаш госпожицата. Младата негърка се спусна бързо по напуканата кора на дървото и със светнали от щастие очи започна да повтаря. О, да, Мея много я обича, а манистата също. Стас я погали по главата, след това взе пушката, затвори кутията с патроните и тръгна към мястото, където пасяха зебрите. След половин час до лагера достигна гърмеж, а след час малкият ловец се върна с приятното известие, че убил една млада зебра и че околността е препълнена с дивеч. Освен зебри, той забелязал от хълма многочислени стада, антилопи, ариели, а край тях и малка група водни кози, които пасат край реката. След това той заповяда на Кали да отиде с коня за зебрата, а сам започна внимателно да разглежда гигантския дънер на Буабаба, като го обикаляше и почукваше с приглада попуканата кора. «Какво правиш?» – попита го Нели. «Гледай!» – отвърна той. «Какъв гигант!» 15 души да се хванат за ръце не могат да обгърнат това дърво, което помни, може би, времената на фараоните. Но стъблото му е изгнило и кухо. Виж тази дупка, през която лесно може да се влезе вътре. Там може да се нареди голяма стая, в която да се съберем всички. Това ми дойде на ум, като видях Мея между клоните. После, като отивах към зебрите, си мислех за същото. Но нали ще бягаме в Абисиния? Да, но трябва отначало да си починем. Нали ти казах вчера, че съм решил да останем тук 1-2 седмици? Ти не искаш да напуснем твоя слон? Пък аз се боя заради теб от дъждовете, които вече настъпват и при които треската мъчно може да се избегне. Днес времето е хубаво, но гледай как се събират все по-гъсти и по-гъсти облаци. Кой знае дали няма да плисне дъжд още до вечера? Палатката не може да те пази така добре. А в Буабаба, ако той не е съвсем изгнил, няма да ни бъде грижа и от най-страшния дъжд. Там би било и по-безопасно, отколкото в палатката. Ние всяка вечер ще заграждаме тази дупка и прозорчето, което ще прорежем по-нагоре за светлина. Тогава нека реват около дървото, колкото си искат лъвове. Пролетният дъждовен период ще продължи не повече от месец. И аз мисля, че трябва да почакаме да отмине. А ако е така, по-добре да чакаме тук, отколкото на някое друго място, и по-добре вътре в това гигантско дърво, отколкото в палатката. Нели винаги се съгласяваше с това, което искаше Стас. Затова се съгласи и сега, още повече, че мисълта да остане при слона и да се засели в Буабаба извънредно много й хареса. Тя веднага започна да обмисля как ще наредят стаите, как ще ги мебелират и как ще се канят един друг на чай и на обяди. Най-накрая те се развеселиха и Нели пожела веднага да разгледат новото си жилище. Но Стас, който всеки ден печелеше нов опит и проницателност, я посъветва да не бърза толкова. «Преди да се заселим там», каза той, «трябва да помолим да си излязат досегашните жители, ако има такива». С тези думи той заповяда на Мея да хвърли в Буабаба няколко запалени главни, които, като сурови, димяха много. Излезе, че това не беше никак излишно, защото гигантското дърво беше заселено и то от такива жители, на чието гостоприемство не можеше да се разчита.